Теди, която е на първата си среща в нашата компания. Благодаря, наистина. Теди, пожелавам ти много, много срещи да имаш с нас и много постигнати резултати да имаме от тези срещи. Колко време направи в компанията? Ами всъщност утре ще стане точно една седмица. Еха, супер, супер. Мики, вече си стар служител. Тогава минавам към темата на днешната среща. Знаете, че ще си говорим за корпоративна социална отговорност. Предходната среща беше брейнсторминг на тема идеи, какво искаме да има в нашата политика за социална отговорност. В тази връзка е ред всичките тези идеи да ги вкараме в една чудесна презентация. Презентацията трябва да включва няколко основни елемента. Започнем с това каква е целта на нашата политика за корпоративна социална отговорност. Второто нещо е какви са елементите в нашата корпоративна социална отговорност. И вече след това да преминем през конкретните идеи. Така, представете ли си го горе-долу какво би трябвало да се получи? Да, ще го направим както го направихме последния път. Да. Даже ще говорим и с маркетинг. Имаме една колежка, която също много ни съдейства. Да, Ваня миналия път наистина много ни помогна. Може да говорим отново с нея. Между другото, много добра идея Теди да я включим в изготвянето на презентацията, защото има много, много добри умения в тази посока, тъй че смятам, че ще е много полезна. Това е супер, но според мен трябва първо да се консултираме с колежката от маркетинг, тъй като тя последния път страшно много ни съдейства и така доста добра презентация изготвихме. Добре, хубаво. И ако искате да се разбереме, примерно, днеска е вторник, в четвъртък да ми разкажете как си я представяте. Добре. Разбира се, да. Ще сме готови до четвъртък. Значи ще се видиме, за да си ги обсъдим тия неща. Да. Супер! Добре, колеги, мисля, че свършихме чудесна работа на тази среща, така че предлагам да спрем до тук и да продължим следващата седмица. Окей? Да. Супер! Хайде! Свършихме, нали? Да, свършихме. Някакви въпроси? Не. Добре, оставам ви тогава. Хубав ден! Подобно. Ей, то е станало време за обяд. Искате ли да ходим? Хайде, аз съм гладна. Аз ще довърша едни имейли и малко по-късно ще хапна. Ей, айде стига с тази работа вече. Да, наистина. А къде е Теди? Нямам представа, май ти да говоря по телефона. Може да отишва на обяд. Хайде да ходим. Айде. Къде отидоха момичетата? Мисля, че отидоха да хапват. Добре, мерси. Здравейте. Момичета, къде здравейте бяхте? Еми, на обяд. Да, на обяд. Теди не е ли с вас? Не знаем къде. Мислихме, че отишва и на обяд, да. Така ли? Не я взехте с вас? Не. То малко може неприятно да е станало, защото е ново момиченцето. Вие, какви са ви впечатленията от нея? Малко е свитичка. Да. Ще влезне в крак. Ако време и трябва според мен. Да, аз нямам някакви много добри или пък много лоши впечатления. Не мога да кажа. Много е важно да подходите към нея с доверие. Това е изключително важно. Само по този начин тя може да изкара най-доброто от себе си. Да ни покаже на какво е способна. Да. Ако вие сте затворени и сте в режим да следите, нали, какво прави, как го прави в ролята на оценители като стари служители, тя ще се притеснява и винаги ще е затворена. Тъй че бъдете доверчиви към нея, покажете и доверието си. Предразположете, вие сте общо взето ядрото на тази компания. Много е важно да я потопите в тая атмосфера. Да каже, гати якия екип. Колко съм щастлива, че съм тука. Просто това пламъче, вие трябва да го запалите в нея. Така че да се почувства максимално бързо на мястото си и да започне да отхвърля задачи. Най-важното. Да.
колко пъти сте ми казвали, нали, че много работа имам, не мога да смогна. Ето, едно човече се присъединява към екипа и ще ни помогне. Ще ви отърве от една камара задачи. Така че, максимално е потопете в тази атмосфера. Разчитам много на вас. Така че, поемайте нещата в свои ръце. Оставам ви и ви пожелавам приятен ден. Мерси, благодаря. Хайде. Чао. Чао, чао. Какво правиш, бе, Теди? Почивам малко. Не си ли на обяд? Не. Всичко наред ли е? Като цяло всичко е наред, но може би има едно-две неща, които ме притесниха днес. Какви? Едното беше по време на срещата, когато си говорихме за презентацията. Момичета си говориха за предния път, когато са правили такова нещо, а пък аз нямаше как да знам за какво си говорят. Всъщност не разбрах точно какво коментираха. И другото нещо е, че всъщност седя сама тук, защото мисля, че просто те не ме поканиха на обяд, може би още не се чувстват готови да излязат с мен на обяд, не знам. Аз съм убедена, че ако ти си отворена към тях, съвсем скоро и те ще се отворят към теб. Така че въобще не се притеснявай. Въпрос на време е да станете много близки и да работите заедно. Аз мисля, че съвсем скоро ще ви видя на обяд заедно. Убедена съм в това. Пожелавам ти хубав ден и до скоро. Благодаря ли. Чао, лека. Чао.